Богданов играта да продължи, нямаше да е в грешка. Изстрел от дистанция! 2 на 2! Уесли Ната се разписва. Безкомпромисно изпълнение на бразилеца. Страхотен шут, с който той не остави шансове на Християн Василев. Караченаков за топката. Много хубаво подаване. Това е 1 на 0 за Царско село. 40 минута на двобоя. Даскалов преодолява Доминик Янков. Ната. Страхотни действия на Уесли Ната. Вече в наказателното поле пас за Венцислав Христов. Той не играе с топката. Антон Караченаков обаче я праща във вратата на Боте Враца. Минутата е 28-ма. Царско село излиза напред в резултата след няколко минути, в които успяха. Задържа родния Антуи. Успя да залъже Андреас Васев. Пак Антуи. Шут на Антуи. 3 на 0 за Царско село. Отлично изпълнение с десния крак на родния Антуи. Втори гол за холандеца в днешния ден. Общо 6-ти. Вълнява главия удар. Към близката града бе насочена топката. Не се стига до удар, обаче там струва ми се, че Даниел Гаджев игра с нея. Уесли Ната се озва отляво на нападението на Царско село. Има и подкрепата на родния Антуи. Антуи вече в наказателното поле. Шут на Антуи покрай вратата. Родния Антуи. Срещу него е Турицов. Сменя посоката родния Антуи. Уесли Ната с пета към Антуи. И отново Ната. На късо разстояние двамата разиграха. Реан Даскалов. Удар на Реан Даскалов. Господи да се спаси от поражението. Поне към момента това изглежда малко вероятно. Ната. Шанса за Царско село. Душан Бери. Петров близо до ситуацията бе Георги Амзин. Справи се обаче стража на Царско село. Минчев технично свали с гърди за Уесли Ната. Ната продължава да задържа. Изчака включването на Антуи. Хубаво подаване. Родни Антуи. Предупреждение. Ната. Добре се освободи Караченаков. Удар. Трябва да видим. Уесли Ната. Тежък изстрел. Право в обсега на Георги Георгиев. Центрира, блокиран. Опит сега от левия фланг. Или през центъра. Блокиран Никола Колев. Антуи. Ната. Чудесно подава към Антуи. Какво ще... Димов. Виктор Попов задържан от Ивайло Марков. Попов продължава с рейда. Уесли Ната отново за позиция в точния момент. Още един много силен двубой за бразилския полузащитник на Царско село. Съвсем сам в дясно родни Антуи вдигаше ръце продължително време. Никой не го видя обаче. Ната от нея. Бяло. Уесли Ната ще центрира. Ето го неговото изпълнение. Отново Георги Минчев играе с глава. Ивайло Марков. Светослав Диков се едно докосване за Уесли Ната. Малко повече пространство за Уесли Ната. Разполага той с добра скорост. Успява да комбинира с родния Антуи.
Позабави се Антуи, все пак Светослав Диков шутира покрай вратата. През първото полувреме на няколко пъти Антон Караченков имаше добри възможности. Една от тях успя да реализира и така Царско село да поведе в резултата. Тук родни Антуи вече в наказателното поле. Ударно начало за Царско село. Центриране на Антуи и топката рикошира там в Венцислав. Уесли. Сега вече използва скоростта си родни Антуи. Този път надбяга Жордани Коко. Топка за Георги Минчев. Мечев пресече на паса му от Густаво Карбониери. Уесли на тази технични действия спрямо от Валери Домовчийски. Тук ще видим и жълт. Игра във въздуха на Божидар Кацаров. Марко Първан остана под топката. Уесли Ната владее. Добре, успя да се справи с Райан Дасколов и да центрира. Мартин Димитров буксира. Уесли Ната овладя. Технични действия от страна на Уесли Ната.